Първото заседание на Шуменския окръжен съд бе разпоредително и на него като частни обвинители бяха конституирани всички пострадали и близки на загиналите. Адвокатите на машинистите поискаха отвод на прокурора Маргарита Георгиева, който не бе одобрен от съда. Според държавното обвинение, причината за настъпилото ЖП произшествие в Хитрино е движението на влака с висока скорост, двойно по-висока от разрешената. Това е довело до претоварване и разрушаване на железния път и дерайлиране на част от вагоните. Пострадалите са общо 29. Наследниците на 7 от загиналите и 14 лица, за които има причинени съставомерни телесни повреди следствие на това престъпление. То е по транспорта и е квалифицирано по 343 алинея 4 от наказателния кодекс, за което се предвижда наказание от 5 до 20 години. На откритото заседание, освен двамата обвиняеми, присъстваха и много от пострадалите. Стефан Стефанов е един от очевидците на инцидента и помагал на пострадалите още в първите минути след взрива. Очаквам да излезе истината за Хитърно днеска, след 401 дена става днеска, дано да има някакво възмездие за хората. Ми нищо не мога да кажем, експертизата сега ще видим какво ще каже. Надяваме се да има някакъв развой на ситуацията. По същество, делото ще започне на 7 март, за когато е насрочено следващото заседание. Процесът ще премине по вид съкратена процедура, като няма да бъдат призовавани всички свидетели и вещи лица. Наказанието, което се предвижда от закона за подобно деяние, е лишаване от свобода от 5 до 20 години.